Стига, Але! Стига! Хора, айде ме, става тъмно. И какво направим? Аз ще му се крия, чакам. Але си чудовища ли? Добре, тогава мога да си довърши. Ще се крия на покрива, да не ме паща чудовища. Вим. Аз ще да си купя. Палеците се катерят. Ще го изям. Тук Але! Ще изям от пицата. ще има двама. Супермен. Защото аз се кръщих срещу Супермен. Да, бе, да, ти си още човекът дъвка. Не съм. А този човек дъвка. То не ти на мен си ми бъгнал човекът дъвка. Да, а пък на мен Супермен. На мен ми е пукнал Никола. И на мен Никола ми е бъгнал. А, не ми е бъгнал. Ей! Без такива лоши отношения. Какви лоши отношения? Лошо отношение! Карам го. Окей. Петко, айде. Идвай. Не, аз ще дадем нов. Нов. Хо, идиоти, ай ще дадем нов сервер. Къде? Добре. Напиши Роб. Нещо да играм поне на двора поне. Добре, айде. Няма на Майнкрафт да играем на двора.